Новият начин на записване в детските градини на Добрич се радва на позитивен отзвук и интерес от страна на родителите. Припомняме, че още в първата минута на отварянето за електронен прием имаше регистрации. Правим впечатление, че някои родители кандидатстват само за една детска градина. А когато в тази детска градина има само една първа група и приемащи 25 деца, има риск евентуално да не могат всички желаещи да бъдат приети точно в тази детска градина и в тази първа група. Системата дава възможност родителите да посочат три желания с потребителската си парола. Те могат да правят корекции по всяко време до края на приема. Доктор Баева апелира добричли да се възползват от тези опции. Тъй като ако не се изпълни първото желание, ако е посочено само едно, де-факто детето губи право да участва в следващите класирания и трябва наново да кандидатства с нов потребителски номер. Все още има около 150 незаети места в 17-те детски градини в Добрич, съобщиха още от общината. На кандидатстващите за детски ясли припомняме, че електронният прием ще започне в 10 часа и 1 минути на 4 април.